4 души са били убити, а най-малко 92 ранени при мощна руска ракетна атака срещу Украина. Атакувани са били Киев и Харков. Противовъздушната отбрана е свалила 10 ракети Кинжал, 59 крилати ракети и 3 ракети Калибър. Отломки от ракети са паднали на различни места в Киев, подпалили са се магазин на Тесла и близък газопровод. На територията на цялата страна беше обявена тревога за опасност от въздушно нападение. Ракетната атака идва само часове, след като Киев беше атакуван с ирански дронове Шахид. При мен сега е генерал Саби Събев, с когото ще си говорим за развитието на войната в Украина. Генерал Саби Събев, първи военен представител на България в НАТО. Здравейте, генерал Събев. Здрава година. Искам и се да пожелая да е мирна. Не знам обаче доколко наистина това пожелание може да се реализира в рамките на годината, но някак ми се иска да сме оптимисти. Дано в крайна сметка стане така и мирна, може би накрая. Но от 29 декември имаме разка ескалация на въздушната война срещу Украина. В последните 5 дни някъде около 500 ракети и дронове с масирани удари по различни градове. Последния, както споменахте, срещу Киев и Харков. Загинали цивилни граждани, включително и деца, за съжаление. Разрушена цивилна инфраструктура, прекъснато електрозахранването и въобще може да се опречи като така ракетен терор срещу украинското население. На какво се дължи тази ескалация? Между другото, в края на годината Путин заговори за примирие. Аз не мисля, че трябва да вярваме на изявленията на Путин, защото действието му показва точно обратното. Та ескалация очевидно има за цел така да причупи волята на украинския народ за съпротива, за оказване така натиск върху политическото военно ръководство на Украина, да молят за примирие. Mm-hmm. Разбира се, не е заинтересован така реално руският президент от мир, защото той вижда така известно разколебаване на западната коалиция, която подпомага Украина по отношение на помощите, и той чувства, че този момент е благоприятен за него и за Русия, и че може да така да спечели още придобивки в тази война. Като най-близката му цел очевидно е сласкане на украинските сили от Луганска и Донецка област, доколкото те са присъединени към Русия в техните административни граници. И крайна сметка, отслабване, деградиране и на украинската армия с цел да се стигне до положение, където действително украинците да се принудят да молят за примирие. Това очевидно няма да остане, тъй като това още в началото на войната така се излъга в решимостта на украинския... Гонеше се блицкрика, доколкото си говорихме съвсем в началото. Не стана никакъв блицкрик. Реално той подцени сериозно и мисля, че и сега подценява решимостта на украинския народ, независимо, че се чувства една умора вече и в Украина, още повече и в Русия, предвид и многото така жертви, които така нарастват с войната. И очевидно е с този реално ракетен терор, той се стреми именно да подкопае тази устойчивост, увереност на украинското общество, че войната може да има добър край за Украина. Да, доколко обаче това не е стратегия, която може да проработи наистина. И като казвам, Путин заговори за примирие, всъщност информацията дойде на 29 декември, преди броени дни, от вестник New York Times. Публикува се статия на члена редакционната си колегия, в която призовава Украина да започне преговори с Русия, да отстъпи територии, след като се появиха съобщения, че руският президент Владимир Путин използва задкулисни канали и посредници, за да изрази интереса си към прекратяване на огъня. Всъщност това е цялата информация, която някак предизвика внимание. Да. Действително има такава статия, има и други така оценки, които считат, че Украина трябва да бъде в крайна сметка да вземе решение. Но аз не мисля, че държавните така ръководства на страните, които подкрепят Украина, подкрепят такива призиви. Защото едно прекратяване на войната или замразяване на конфликта работи в интерес на Русия. Тя така ще възстанови силите си и най-вероятно ще продължи с агресията си.
както е доказвала, така в години наред. Така че не считам, че това е реалното, което се обсъжда. То категорично се отвърля от украинското политическо военно ръководство и страните, които основно подкрепят, включително Съединените американски щати, Великобритания, които Германия и други европейски държави. Аз считам, че в началото, може би края на първи или средата на втория месец, финансовата военна помощ за Украина ще се отпуши. И тогава вече всички мечти, очаквания реално на руския президент рухват. Още повече, че Украина преминава към една, според мен, много така умна стратегия, която така е изработена съвместно и с западните партньори, да премине към стратегическа отбрана за определен период от време, може би първата половина на тази година, може би малко по-дълго, да възстанови силите си, да подготви нови сили. Тя предстои да извърши мобилизация. Закона за мобилизация се обсъжда в украинския парламент. Да получи новите оръжия, които са обещани, включително самолетите F-16, нови средства за противовъздушна отбрана и други. Има пакети, които страните така са обещали и ще пристигат. Най-после да пристигнат и българските БТР-и, които малко се позабавят поради, може би, транспортни причини. Така че аз очаквам към средата на 2024 година украинската армия действително да укрепне. Но стратегията на Украина, освен на стратегическа отбрана, особено на източния фронт в Донбас, тя ще предприеме много сериозни усилия за изолация на Крим. Защото Крим се определя на този етап като център на тежестта на украинските усилия да се изолира Крим по земя, въздух и море. Така че групировката, която е там, въобще да стане трудно така осигурявана. И в определен момент, в резултат на и деградацията на руските сили, това е другата цел на стратегията, да се нанесат максимални загуби на руските окупационни сили и с темпове по-високи, отколкото темпа на тяхното възстановяване. Това ли ще притисне Русия за преговори? Да, счита се, че ако Крим бъде изолиран и се нанесат такива загуби на руските сили, че те повече няма да имат настъпателен потенциал реално. И тогава и в руското общество вече ще започне да се задават и въпроси. Колко дълго ще продължи тая война? Каква е нейната цел в крайна сметка? Има и сега вече нарастващо недоволство, особено от близки съпруги, близки на... Загинали вече. На руски войници, точно така, които дълго време не са на фронтовата линия. Няма ротация при много трудни условия, особено сега през зимата. Разбира се, трудно и за украинските сили, но аз мисля, че са малко по-добре екипирани, отколкото руските сили, така че нараства напрежението и в Русия. Доколко обаче Украина е в силите си в момента да осъществи една такава офанзива? Украина на този етап не предвижда сухопътна офанзива. За да постигне това, което вие казвате. Да. Крим да бъде изолиран? Да, Крим да бъде изолиран. Това е повече операция, която касае военновъздушните сили, особено... Тоест не е сухопътна, а въздушна. Точно така. Офанзива. Дроновите. Китай, Украина се поставя за цел 2024 година да произведе около 1 милион дронове. И дроновите реално ще се явят основно средство за поражение. Русия също следва така тази тенденция, но Украина, от това, което най-много се нуждае в момента, това са фактически средства за въздушно нападение, това са изтребители, това са ракети с по-далечен обсег, това са дронове, паралелно с, разбира се, артилерийските снаряди, които ще имат за цел главно, нали, възпирането на всяки опит за атаки и настъпление на руската армия и удържане на тия позиции, които Украина в момента здраво се окупава. Тоест, ние ще видим едно повторение на запорожката отбрана, руската, от към украинска страна, особено в Донбас. Така че това реално се очертава като стратегия. Разбира се, Русия отчита всички тия така неща и тия замисли на Украина. Но аз предполагам, че след като се отпуши финансовата и военна помощ през 2024 година,
вече може към средата на годината, както споменах, юни, юли, може би до началото на август, баланса на силите на руско-украинския фронт може да се промени в полза на Украина. Тогава вече тя... В момента баланса къде е? В момента баланса е така малко нарушен в полза на Русия. Тоест Русия атакува на много направления, но с цената много жертви не постига някакви така териториални придобивки. Основните усилия са насочени към Авдеевка, едно градче, което така за Русия има важно значение, то е за Украина също, но то се отбранява здраво. И големите загуби, които Русия търпи в бойна техника и в личен състав, реално не оправдават тия усилия. Имаше политическа задача да бъде превзета до началото на тази година, началото на 2024 година. Политическа задача, това не стана. Очевидно, на Путин му беше необходима една по-голяма победа, но не се случи. Така че на източния фронт здрава отбрана, на южния фронт и от към Херсонска област, реално действия по Крим и, разбира се, действия срещу руския флот в Черно море. Така че... Замислих се обаче, че в края на 23-та година генерал Събев се започна да се усеща едно... Хайде да не го наричам отстъпление от подкрепата към Украина, но от Съединените американски щати определено има едни гласове за намаляване на въоръжаването, на пакетите военна помощ, средствата, които се заделят. Възможно ли е Запада, визирам Съединените щати, Европейския съюз, да окаже своеобразен натиск към Украина за търсене на примирие, защото повече не може да дава толкова много средства за въоръжаването й. Аз считам, че 2024 година ще бъде решаващата, между другото, във войната. Финал, и, да. И мисля, че западните така лидери много добре разбират, че всяко едно отстъпление и колебание реално работи в полза на Путин и на Русия. И те в крайна сметка няма да го допуснат. Аз считам, че и в Европейския съюз ще бъде така преодолени спънките, които прави Унгария. И в Съединените американски щати републиканците, които поставят въпроса за граничната сигурност с Мексико. Има много ясно разбиране, между другото, и решимост в западните лидери, че не може да се позволи все още на този етап, не може да се позволи на Путин да спечели тази война и да наложи нови принципи и ред международните отношения. Вие разбирате, че ако се даде правото на силата в международните отношения, това означава, че всеки, който е военно по-силен срещу съседна държава, може да осъществи агресия и да отнеме някаква територия. Така че това ще преобърне световния ред, а това не е в интерес на западните демокрации. Благодаря ви, генерал Събев, за този разговор. Уважаеми зрители, това е финалът на твоя ден. До утре сутрин.